Добър ден, драги зрители! Намираме се в столичната зала Христо Ботев. Днес е втория ден от допълнителния турнир на четирите финалисти в Държавното женско първенство. В момента, само след секунди, ще започне матча между Маритса Пловдив и Спартак Интерком Груп. А за вас коментира Ани Колева в момента. За тези, които не са следили мачовете вчера, ще отбележим резултатите. В първия ден на турнира Левски победи Спартак Варна с 3 на 0 категорично, 25 на 8, 25 на 15, 25 на 10. Във втория матч от турнира ЦСКА София победи Маритса Пловдив с 3 на 1. Съответно 25 на 22 в първия гейм. Втория гейм беше за Маритса, 25 на 22. Третия гейм отново за ЦСКА, 25 на 21. И в четвъртия гейм отново за ЦСКА, 25 на 21. Така Левски и ЦСКА стартираха с победи в този първи гейм, в този първи ден на турнира. Същевременно има и турнир в Плевен, в който отборите от 5 до 8 место играят за разпределяне на местата в крайното класиране. Като за тези, които не знаят резултата, в първия ден Спартак Плевен победи Феникс Шумен с 3 на 0, 25 на 23, 25 на 14 и 25 на 21. В момента представят отбора на Маритса Пловдив. Да ви кажа и аз стартовия състав. С номер 1 Никол Николова. С номер 6 Цветелина Николова, разпределителка. С номер 7 Бояна Андреева. С номер 9 Диана Малинова, капитан на отбора. С номер 11 Мира Тодорова. С номер 12 Борислава Янкова. И номер 13 Ивелина Монова, либеро на отбора. За Спартак Варна Диана Филипова, номер 7, разпределител на отбора. С номер 6 Ралица Колева. С номер 3 Ева Петрова. С номер 13 Виктория Викторова, това е капитанката на отбора. С номер 2 Славина Колева. С номер 15 Кристина Тотева. И либеро на отбора Кристиана Петрова. Сравнение с предишния ден, и двата отбора направиха по една смяна. Съответно, Маритса започват стартовия си състав с разпределителката Цветелина Николова. А в отбора на Варна започват с друго либеро, това е Кристиана Петрова. Започва матча. Разпределителката на Маритса Пловдив, Цветелина Николова, е на крайната линия, като ще изпълни начален удар за отбора на Маритса. Съответно, Цветелина Николова греши и резултата е 1 на 0 в полза на Варна. Разпределителката на Варна пък отива Диана Филипова, отива на начален удар. Диана Малинова. Не успява Диана Малинова да преодолее блокадата на Варна. Нов опит на варненки. И този път успешна атака. Успешна атака за Маритса и резултатът е 1 на 1. Диана Малинова на начален удар. Отново успешна атака на варненки. Това беше капитанката на варненки. Резултат Виктория Викторова. Резултата е 2 на 1 в полза на Варна. Но тя греши началния удар и резултатът е изравнен 2 на 2. В вчерашния ден варненки изобщо не затрудниха отбора на Левски волей, като сините взеха само за час победата с 3 на 0 и то по много категоричен начин. Дали сега ще се умеят варненки да направят нещо повече срещу Маритса, предстои да видим.
За сега началото равностойно. А резултатът е 3-2 в полза на варненки. Атаката на Славина Колева от Спартак Варна отива в аут. И резултатът отново е изравнен. 3-3. Равностойно начало за двата тима. И това е поредна грешка. Този път Мира Тодорова изкара топката в аут. Опита Мира Тодорова краче, но топката излезе в аут. Резултатът е 4-3 в полза на Варна. Това начало е изпъстрено с грешки от двете страни на мрежата. Единичен блок за варненки. И резултатът вече е 5-3 в полза на Спартак. А това беше Ралица Колева. Тя отива и на началния удар. Взимат две точки преднина варненки. Отново топката е отсъдена в полза на Спартак Варна и резултата вече е 6-3. Три точки в полза на Спартак Варна. Отново Ралица Колева на началния удар. Добра игра в защита на варненки и това е блокаут. Блокаут на Славина Колева. Резултатът е вече 7-4 в полза на Спартак Варна. 4 точки преднина. Необясним срив в играта на Маритса Пловдив, който ето това е поредно лошо посрещане. Този път Диана Малинова посрещна лошо. Резултатът е вече 8-3 в полза на Спартак Варна. 5 точки преднина в полза на варненки. Лош старт за отбора на Маритса Пловдив. Не им върви на момичетата. Още в вчерашния матч те се представиха неубедително срещу ЦСКА. Имаха много пропуски в посрещане, много грешки. Така започва за тях и този първи гейм, при което отбора на Спартак Варна повежда с 8-3. Вчера от лагера на Марица след загубата с ЦСКА заявиха, че няма място за драми, че продължават напред, ще търсят съответно две победи в днешния ден и в утрешния срещу Левски. Но за сега тези предварителни очаквания не се подвръщават и в този първи гейм пловдивчанки не стартираха добре. Може пък това да е временна ситуация. Този път успешна атака за пловдивчанки и резултата е 8-4. Намалиха с една точка своя пасив. Номер 7, Бояна Андреева на началния удар. Славина Колева не успява за Варна. Това е Диана Малинова, но Диана Малинова също не успява. И на блокадата на Варна е на своето место. И Мира Тодорова и Диана Малинова спират атаката на варненки. Резултата е намален 8-5. Отново Бояна Андреева е на началния удар. Този път атаката на Ева Петрова е добра през центъра. И варненки увеличават своя актив. Резултата вече е 9-5 в полза на варненки. Славина Колева изпълнява начален удар. Диана Малинова. Успя Диана Малинова да промуши тази топка, макар че за секунда тя се поколеба върху филето на мрежата, но все пак тупна в полето на Варна и резултата вече е 9-6. Все още в полза на Варна. И нова успешна атака в полза на пловдивчанки. Намаляват бавно и постепенно пасива си пловдивчанки. В момента 9-7 са още за Спартак Варна. Мира Тодорова е на крайната линия. Вчера
когато тя заставаше на крайната линия, отборната игра вървеше. Дали пък сега тя отново няма да даде импулс начален на своите съотборнички? Да, успешна контра на Диана Малинова. И резултата вече е само една точка актив за варненки. 9-8. А отново Мира Тодорова е на крайната линия. Дали ще продължи мини-серията си, която даде начало на обрата. Добър начален удар. Не, не беше аз. Не успя да направи аз, но пък има възможност за точка Марица. Кой ще бъде там? Не успява атаката през центъра на пловдивчанки. Нова възможност. Диана Малинова. Отново е спасена атаката на Диана Малинова. Славина Колева за Варна, но нейната атака също е спасена. Дълго разиграване се получава сега. И все пак това дълго разиграване завършва с успех за Марица. Съдията отсъжда за Марица, като резултата вече е 9-9. След като водиха с 8-3, варненки не издържаха на, може би, на напрежението, а и Мира Тодорова застана на крайната линия, като бе е в основата на този обрат и доведе до равенство в играта. Ето, отново лошо посрещане на варненки, което доведе до невъзможност за организиране на атака. И Марица Пловдив вече взе предимство с една точка. Резултата е 10-9 в полза на Марица. Както виждате, разконцентрираха се варненки и след първоначална добрата игра настъпи срив в тяхното посрещане, което доведе до равенство в играта. Маричанки пък от своя страна се активизираха, но това дойде благодарение на добрата серия от начален удар на Мира Тодорова, което, както ви казах и преди, вчера по същия начин на два пъти бе в основата на дълги серии и обрат за маричанки, които стопяваха пасива си, но все пак не успяха да противодействат до край на червените във вчерашния матч и в решителните моменти отбора на ЦСКА надделяваше и с това взе крайната победа. Отново липса на концентрация, може би атаката на варненки излезе в аут, която беше през центъра. Това е нова точка за отбора на Варна, на Марица. 11-9 вече резултата. Две точки предмина за Марица. Блокаут на Виктория Викторова, капитанката на варненки. Тя отбелязва точка. 11-10 в полза на Марица. Ето, за тази липса на концентрация, за която ви говорих. И продължават грешките Варна. С тази грешка от начален удар, варненки поделиха нова точка на Марица. 12-10 е полза на Марица резултата. Виктория Викторова този път намери поправата празно пространство в защитата на Марица и резултата в момента се движи с една точка превес за пловдивчанки. 12-11. Диана Филипова застава на крайната линия. Добър начален удар. И това е единичен блок за варненки. Кристина Тотева направи този единичен блок, с който резултатът отново е изравнен. 12-12. А Диана Филипова отново застава на крайната линия. Диана Малинова за Пловдив не успя. Виктория Викторова отново. Виктория Викторова преодолява двойната блокада на Марица. И сега за пореден път смяна в водачеството. Отново варненки поемат. 13-12 за Спартак. И това е аз. Аз на Диана Филипова. Резултата вече е 14-12. Сега пък Диана Филипова застана на крайната линия за варненки.
И тя беше в основата на обрата. Четири поредни точки направиха варненки, след като застана Диана Филипова на крайната линия. Отново слабо посрещане на пловдивчанки и това е аут. Ето, виждате, след едно разсеяно посрещане, атаката не може да се организира. Резултата вече е 15 на 12 в полза на Спартак Варна. Отново варненки са 3 точки напред. Отново нещата се обърнаха на 360 градуса. Този път маричанки са, както се казва, в дупка. А една грешка води до друга грешка. Но при женския волейбол това често се случва и такива обрати често са характерни за тези мачове. Край на прекъсването. В момента Диана Филипова отива за своя пети начален удар. С нея тръгна обрата за Спартак Варна. Да видим дали ще продължи. Добър начален удар. Диана Малинова. Отново нейната атака е спасена. Възможност за нова точка на неразбирателство. Не успя либерото на Варна да подаде хубаво на Виктория Викторова и топката закачи антената. И това е точка за Марица. 15 на 13 в полза на Спартак Варна. Диана Малинова на начални удар. Виктория Викторова и топката отседена в аут. Претендират варненки, че е била вътре, но съдията не уважава тези претенции, като посочва Марица Пловдив. Резултата е 15 на 14, само една точка в полза на Варна. Да видим сега нова възможност за Марица. Пайп не успява пайпа на Диана Малинова. Разиграване се получава. Кой тук? И тук късмета беше на страната на варненки. Просто не 16 на 14 в полза на Спартак Варна. Не успяха да се организират пловдивчанки. И секунда неразбирателство коства точката да бъде в полза на Спартак Варна. Второто техническо прекъсване идва при две точки актив за Спартак Варна 16 на 14. След 30 секунди прекъсване, играта отново се възобновява. Отново слабо посрещане от страна на Марица. Топката се връща в полето на Варна. Възможност за варненки. Тази възможност е осъществена. Нова точка в полза на Спартак Варна. И варненки повеждат 17 на 14. А Виктория Викторова изпълнява начален удар. Този път посреща пловдивчанки добре. Но атаката е спасена. Нова възможност за Варна. Прехвърлят варненки. И ето виждате едно технично прехвърляне зад блокадата. Води до точка. Резултата вече 18 на 14 в полза на Спартак Варна. Изненадващо Спартак Варна поема водачеството в този гейм и го държа сега, като има немалка разлика от 4 точки. Макар че за класата на Марица тези 4 точки не би трябвало да са голям проблем, но гейма вече навлиза в своята решаваща фаза. Дали опита на Марица ще се умее да си каже думата и да обърнат гейма? Сега ще разберем. Виктория Викторова отново на начален удар. И това е аз. Отново невнимание от страна на пловдивчанки, които просто изгледаха топката, помислиха, че ще е дълга, че ще излезе в аут, но тя тупне в полето им. 19 на 14 в полза на Спартак. Виктория Викторова отново добър начален удар.
Бояна Андреева този път успява да спре тази серия. Отбелязва точка. И резултат е 19 на 15 в полза на Спартак Варна. Борислава Янкова на началния удар. Добър начален удар. Но Славина Колева много мощно, въпреки двойната блокада, преодоля двойната блокада на Маритса и носи нова точка на Варна, 20 на 15. Кристина Тотева на крайната линия за Варна, но тя греши. Резултатът е намален, 20 на 16. Двойна смяна в състава на Маритса. Анелия Минчева влиза. Анелия Минчева и Силвия Андреева влизат. Двойна смяна прави треньора Иван Петков. Да видим дали тези негови действия ще доведат до някаква промяна в играта на маричанки. Славина Колева. И отново Славина Колева успява да преодолее букалата на Маритса, 21 на 16 в полза на Варненки. Удържат за сега фронта Варненки. Все повече се доближава до финалния корт в този гейм. След като Анелия Минчева влезе, виждате, веднага стана успешна атака в полза на Маритса, 21 на 17. Анелия Минчева през този сезон е титулярната разпределителка на пловдивчанки, но играе с превръзка на ръката, има травма и болките не й позволява да бъде толкова пълноценна. Междувременно резултата вече е намален, 21 на 18. Само 3 точки остана актива на Варна. Виждате една двойна смяна. Потръгна играта на пловдивчанки. Сега нова възможност. Диана Малинова прехвърля блокадата и точка. Няма кой там да поеме. 21 на 19. Само 2 точки остана актива на Варненки. А треньора Пламен Ников бърза да вземе прекъсване. Играта се възобновява. Ще се умеят ли маричанки да стопят този пасив? Сега ще видим. Славина Колева. Не успява Славина Колева. Нова възможност за Маритса. Но защитават се Варненки отлично. Втора възможност. Отново отлична игра в защита на Варненки. И този път Мира Тодорова слага край на това дълго разиграване. 20 на 21. Само точка остана актива на Варненки. Ана Христова е на началния удар. Добър начален удар се е посрещането на Варненки. Но това е Виктория Викторова, капитанката, която просто изненада защитата на Маритса. Очакваха маричанки, че те ще прехвърлят само топката, но Виктория Викторова засили топката и резултата вече е 22 на 20 в полза на Спартак. Аз на Славина Колева отново разсеяно посрещане от страна на маричанки. И Никол Николова се връща в игрището и излиза Ана Христова. Отново мъчи се да направи нещо Иван Петков. Резултатът е 23 на 20. Славина Колева на крайната линия за Варна. Диана Малинова. Но не успяха варненки да спасат атаката и и тя бележи точка. 23 на 21.
Мира Тодорова на крайната линия. Добър начален удар. И греши Виктория Викторова този път. 22-23. Отново само точка остана актива на варненки. Тук треньора Пламен Николов предприема смяна. С цел да смути този добър начален удар, който има Мира Тодорова. Да влезе Маритса. Този път разбрати Хелена Бедникарова. Виктория Викторова. Блокада успешна на Маритса. И резултата е изравнен 23-23 и отново Мира Тодорова е в основата на този обрат за Маритса. Когато застане Мира Тодорова на крайната линия, просто играта на пловдивчанки потръгва. Да видим сега дали ще бъде тя в основата на нов обрат. Виктория Викторова, да, нова блокада. Успешна игра на Силвия Андреева и на Борислава Янкова на блокада. И ето вече Маритса е с точка напред, 24-23. В момента Пламен Николов се опитва отново чрез смени да спре тази успешна серия на Мира Тодорова. Да видим сега дали тя ще затвори гейма. Този път добро просещане на варненки. Виктория Викторова не успя блокадата на Маритса. Прехвърля топката варненки. Възможно за Маритса да затвори този гейм. Диана Малинова. Но този път блокадата на Варна бе на лице и топката падна в игрището на пловдивчанки. Резултата е 24-24. Маритса не успя да затвори този гейм. Имаш ли възможност? Но не успя. И сега да видим какъв ще бъде развоя на матча. Силвия Андреева пусна технично зад блокадата на варненки. Това донесе точка в полза на маричанки. 25-24. Нова възможност за Маритса да приключи този гейм. Силвия Андреева на крайната линия. Спасиха маричанки. Да видим, Диана Малинова пуска. Нова възможност сега за Варна. Виктория Викторова. И това е успешна блокада за Маритса. С 26-24 Маритса Пловдив печели първия гейм. И побежда с 1-0 гейма.
Подновява се срещата между Марица и Спартак. За тези, които сега пускат своите екрани, да ви кажа, че в момента се играе Марица Спартак Варна. Това е втори ден от допълнителния турнир на финалната четворка. В първия гейм Марица Пловдив спечели с 26 на 24 след доста оспорван гейм. В този гейм непрекъснато водачеството се сменяше. Диана Малинова пусна, не успя да отбележа точка. И тук грешка на Маричанки. Това води до точка за отбора на Спартак. 1 на 0 за Спартак Варна. Диана Малинова и това е аут. Спартак Варна повежда с 2 на 0. Както през първия гейм, така и сега. Ето Диана Филипова е началния удар. Тя през първия гейм застана на крайната линия. А тогава поведоха с 4 на 0. А варненки сега отново повеждат с 2 на 0, но този път нейната серия е спряна. И това е точка за Марица. 2 на 1 в полза на Спартак. Виктория Викторова, много мощна атака на Виктория Викторова. Резултата вече е 3 на 1 в полза на Спартак. Отново, както в първия гейм, започват варненки да имат предимство. Но сега губят сервиза. Това беше Виктория Викторова. След успешната атака сега загуби сервиза. Резултатът е намален. 3 на 2 в полза на Спартак. Диана Малинова на крайната линия за Пловдивчанки. Добър начален удар. Разсеяно посрещане и те връщат варенки в полето на Марица. Обаче нова възможност за варенки. Славина Колева. И тук отседена мрежа. Това е нова точка. Мрежа на Пловдивска състезателка. Нова точка в полза на Спартак. Резултатът е 4 на 2. Отново неразбирателство в посрещането на Марица, но този път маричанки компенсираха своето недобро посрещане с добра блокада, като отбелязаха точка. Резултатът е 4 на 3 в полза на Варна. И тук блокадата на Марица спира атаката на Варна. Нова възможност за Марица. Кой ще бъде? Мира Тодорова. Прехвърля Мира леко, но там няма кой да поеме топката от страна на Варна. И резултатът е изравнен 4 на 4. Борислава Янкова сега на крайната линия за Марица. Добър начален удар на Борислава Янкова. Не могат да организират атаката варненки, което е втора възможност за Спартак, за Марица Пловдив, но и те не реализират. Сега трета възможност за пловдивчанки. Получава се тук дълго разиграване, да видим кой ще го спечели. И това е Варна. Славина Колева успяла да промуши атаката между двойната блокада на пловдивчанки. 5 на 4 в полза на Спартак Варна. А Ралица Колева отива на крайната линия за Варна. Нова възможност за Варна. Пуска разпределителка да потърси изненада, но не се умя. А сега Славина Колева не успя да продолее блокадата на Варна. Възможно за Пловдив сега да реализира, но ето неразбирателство. Неразбирателство между
либерото и Никол Николова. Между Ивелина Монова и Никол Николова. И това доведе до точка за Спартак. Резултата вече е 6-4. Две точки в полза на варненки. А Ралица Колева отново е на крайната линия. Тук обаче Мира Тодорова е безкомпромисна, намери високо топката и успя да намери празното поле. Резултатът е намален, 6-5, все още обаче в полза на Спартак Варна. И тук атаката на варненки през центъра е успешна. Като отново увеличават своя актив 7-5. 7-5 в полза на Варна. Атаката на Мира Тодорова е спасена. Възможност за Варна, но не. Този път Виктория Викторова не успя да преодолее блокадата. Реваншира се Мира Тодорова. И резултатът е 7-6, но все още една точка предимство. За варненки Никол Николова на крайната линия за Марица. И това е добър пайп на Славина Колева. Потърси изненадата разпределителката на Варна, намери я и резултата е 8-6 в полза на Спартак Варна. Две точки водят варненки на първото техническо прекъсване през този гейм. Недоволен е треньорът на Марица Иван Петков. Тук се чува как обяснява емоционално на своите състезателки. Според предварителните очаквания Марица трябваше да победи по-убедително и в първия гейм и очаква се край на победа за Марица, но за сега тези предварителни очаквания не се оправдават. Самите половищанки играят неубедително. Ето и сега, макар че се получите тъй наречения джоб, при което топката се удари в филето и падна, но не бяха готови. Получи се изненада. Директна точка от начален удар. Резултатът вече е 9-6 в полза на варненки. Диана Малинова. Спасение на нейната атака, нова възможност за варненки, но не осъумяха да се организират. Сгреши разпределителката Диана Филипова, която не успя да вдигне добре топката. Това е точка за Марица. Мира Тодорова на крайната линия. Да видим дали сега тя ще се умее да направи нещо. Добър начален удар на Мира Тодорова. Но този път подготвени са варненки и това бе Кристина Тотова, която с кръче отбеляза точка. 10-7 в полза на Спартак Варна. Диана Филипова на началния удар. Този път атаката на Диана Малинова е успешна за Марица. И резултата е 10-8, две точки в полза на Спартак. Продължава Спартак Варна да води. И това е аз. Този път варненки не внимаваха. Изгледаха топката. И това беше аз за Марица, като резултата намален 10-9. Отново невнимание от страна на варненки, лошо посрещане, възможно за Марица Диана Малинова, но тя не успява. Сега ще има втора възможност по повдивчанки, но и те не се умяват да се организират. Тук се получава дълго разиграване. Трета възможност за повдивчанки. И този път тази точка е от Кристина Тотева, която направи единичен блок.
11 на 9 в полза на Спартак Варна. Успяват за сега да удържат минимален превес варненки. Ето контра. Контра за Варна. Тук Савина Колева внимаваше. Беше в час и веднага отбеляза тази контра. 12 на 9 в полза на Спартак. А прекъсването е взето от Марица, като треньора Иван Петков изобщо не е доволен от своите състезателки. И се мъчи по всякакъв начин да промени нещо. Възобнови се играта. И това е точка в полза на Марица. Резултатът е 12 на 10 за Спартак Варна. Все още две точки в полза на Варна. Диана Малинова изпълни жален удар. Атака през центъра за варненки не успяха, беше спасена и този път Силвия Андреева намери пролука в блокадата на варненки и вече само една точка е актива на Варна. 12 на 11, Диана Малинова отново на начален удар. Възможност за нова точка за Марица. Никол Николова не успя... Успява Никол Николова. За секунда помислих, че топката ще бъде спасена, но не. И това е равенство 12 на 12. А Диана Малинова отива за трети начален удар. Този път Кристина Тотева успява през центъра да намери пролука. И отново точка напред за варненки. 13 на 12. Атаката на Никол Николова от Марица отсъдена в аут. И това вече са две точки. Увеличава се актива отново на варненки. 14 на 12. Ето как една грешка води до втора грешка. И това беше атаката на Бояна Андреева. И в момента вече е 15 на 12, 3 точки отново в полза на Спартак Варна. Кристина Тотева изпълни този начален удар. Никол Николова. Този път в блокада на Варна не успя и топката падна в полето на варненки. 15 на 13. Блокаут. Успешна е атаката на Спартак Варна. И второ техническо прекъсване, което идва при 3 точки в полза на Спартак Варна. 16 на 13. Приключи второто техническо прекъсване. 30 секунди за двата отбора. Продължава Иван Никол, прощавайте, треньора на Марица, да търси начини за противодействие от страна на своите състезателки. Но ето, пореден аут. Това е трети пореден аут за Марица. Този път той беше изкаран от Мира Тодорова.
И резултата вече 17 на 13. Три поредни грешки за Марица, което доведе до актив от 4 точки за варненки. Треньорът на Марица вика Велина Касъзова. Може би ще предприеме в скоро време нова смяна. Мъчи се да направи нещо. Междувременно атаката на Марица е успешна. Резултатът е 17 на 14. Добър беше този начален удар на Бояна Андреева и той доведе до нова точка за Марица. Резултата е 15 на 17, а Бояна Андреева отидва отново на началния удар. В момента обаче треньора на Варна Пламен Николов иска прекъсване. Резултата е 17 на 15, две точки в полза на Спартак Варна. За сега се умяват варненки да удържат този актив, който взеха. Като тук става въпрос изцяло за грешки от страна на Марица, които дадоха този актив на Варна от своя грешки, но ето сега директна точка от начален удар на Силвия Андреева. Резултата вече е намален само на една точка. 17 на 16 в полза на Варна. Отново Силвия Андреева изпълнява начален удар, но този път тя го греши. Резултата е 18 на 16 в полза на Варна. Славина Колева е на крайната линия. Кръче намира Тодорова и това беше добра атака, много мощна. Резултата е 18 на 17. Никол Николова ще изпълни начален удар за повдивчанки. Макар че беше трудно за изпълнение тази атака през центъра, все пак успя. И тук смяна. На място Никол Николова влиза Велина Кансъзова. Търси стабилност в посрещане с влизането на Велина Кансъзова, но ето началният удар на варненки отново беше добър. Възможност за атака на Варна. Не успява обаче Виктория Викторова. Сега Диана Малинова. Прехвърлят пловдивчанки. Нова възможност за варненки. Виктория Викторова. И това е блокаут. Резултата вече е 20 на 17 в полза на Спартак Варна. Еленка Тодорова изпълнява начален удар за варненки. Добър начален удар. Диана Малинова. Блокадата омекоти. Нова възможност за варненки. И това е точка. Виктория Викторова се умя да намери полука. Нова точка. 21 на 17. Отново слабости в посрещане от страна на пловдивчанки, което води до предимство на варненки в този гейм. Този път съдята вдигна червения флаг. Топката беше съвсем близо до крайната линия, но отсъдена в аут. 21 на 18 в полза на Спартак. Мира Тодорова застава на крайната линия. Дали ще направи нещо Мира Тодорова с началния си удар? Да видим.
Добър начален удар на Мира Тодорова и тя дава възможност на своите състезателки. Не, то тук няма кой да се организира, неразбирателство, възможност за Варна. И Варненки оползатворява тази възможност. Това беше Кристина Тотева, която отбеляза точка с кръче 22 на 18 в полза на Спартак Варна. Диана Филипова. Диана Малинова. И това е точка за Диана Малинова. 22 на 19. Такова предимство Варненки имаха и в първия гейм, след което Мира Тодорова застана на крайната линия и се получи обрат. Дали сега отново пловдивчанки ще се умеят да обърнат този резултат, ще видиме. Но Варненки сами грешат. Ето, сега изкараха топката в аут и резултатът е намален 22 на 20. В решителните моменти явно психиката на Варненки не издържа, тъй като по същия начин в първия гейм поведоха, след което бяха застигнати. Сега почивка за Варна. Играта се възобновява. Решителни моменти. Анелия Минчева е на крайната линия за Марица. Добър начален удар на Анелия Минчева. Не се умяха добре да организират атаката си Варненки и Мира... Не, поставете, Славина Андреева. Силвия Андреева греши. Просто емоционален момент. Очакваш да има обратно. В този момент създателката греши. И това вече е 23 на 20. В полза на Спартак Варна. Виктория Григорова изпълни. Диана Малинова. Не успя Диана Малинова. Втора възможност. Този път преодолява блокадата. 23 на 21. А в игра се връща Никола Николова, която отива на първа линия. Беше заместена Диана Малинова на крайната линия за пловдивчанки. Добър начален удар, върна се в полето на Марица. Възможно си Никола Николова пуска. Ето, технично пускане, не потърси сила. Зад блокадата нямаше кой да поеме. Резултата вече е 23 на 22. Само точка в полза на Спартак Варна. Отново Диана Малинова. И този път успява Варненки. Това е Славина Колева. Резултата е 24 на 22. Само точка дали Варна от успех в този втори гейм. Кристина Тотева изпълнява. Диана Малинова. О, топката е спасена. Възможност за Варна. Но този път Славина Колева не успя. Блокадата на Марица е на своето място. И резултатът е 23 на 24. Добър начален удар на Борислава Янкова. Възможност за Марица да изравни. И неразбирателство. Но не, тук е отсъдена грешка в полза. Грешка на Варненки. И резултатът отново е изравнен 24 на 24. Ето как за втори пореден път Варненки стопяват пасив в точно в решителните моменти. Водеха 22 на 18 Варненки. Изравниха пловдивчанки. Сега 25 на 24 предимство за Варна. Мира Тодорова. Отлична атака на Мира Тодорова през центъра.
Резултатът е изравнен 25 на 25, а Силвия Андреева се запътва към крайната линия. Ще се умеят ли сега полудивчанки отново да спечелят и този гейм и да покажат, че все пак опита си е опит и класата. Тук обаче Славина Колева преодолява блокадата на Варна, като самата тя се запътва към крайната линия. Не успяха да посрещнат добре топката по вдивчанки. Възможно за Варна. И това беше Диана Филипова. Диана Филипова, разпределителката на Варна, отигра тази топка и резултатът е 27 на 25 в полза на Спартак Варна, а геймовете са 1 на 1. Припомням, че първия гейм Марица спечели с 26 на 24, втория гейм бе спечелен от Спартак Варна с 27 на 25 и двата отбора си размениха по един гейм. Връщаме се отново на терена. За тези, които сега сядат пред екрана, намираме се в зала Христо Ботев, а това е матча между Марица Пловдив и Спартак Интерком Груп. В момента резултатът е 1 на 1, като в първия гейм Марица спечели с 26 на 24, а във втория гейм Спартак Интерком Груп спечели с 27 на 25. Изключително спорван матч, с много брати през двата гейма. Първоначалните очаквания, че Марица ще спечели лесно с 3 на 0, не се оправдаха. Не им върви играта на маричанки в този допълнителен турнир. Още от първия ден някак си изпитват слабости и в посрещане, и в атака. Това се вижда и от този гейм, който в момента взеха варненки. А пък вчера Марица загуби от ЦСКА. Междувременно успешна атака на пловдивчанки. 1 на 0 за Марица. Грешка на варненки. Славина Колева изкара топката в аут и това е втора точка за Марица. Марица повежда с 2 на 0.
на крайната линия. Започна треньора на Пловдив с втората разпределителка Цветелина Николова, но не потръгна играта на пловдивчанки и въпреки, че Анелия Минчева има травма в ръката, въпреки болките, се наложи тя да влезе да спасява положението. И сега вече трети гейм играе Анелия. Резултата вече е 3 на 0, но тук Анелия греши своя начален удар, което дава точка за Спартак Варна. Резултата е 3 на 1. Диана Малинова направи успешен блокаут и това е нова точка в полза на Маритса. 4 на 1. Отлично начало в този трети гейм за Маритса, така както би трябвало пловдивчанки да играят и в първите два гейма, но необяснимо защо те всякак не бяха в този тонус, който в момента ги виждаме. Резултата вече е 5 на 1. Диана Малинова отново на начален удар. Така сме свикнали да виждаме маричанки. Ентусиазирано, добре. Но сякаш, за да ме опровергае, Диана Малинова греши началния удар. И това е втора точка за Спартак Варна. Резултата е 5 на 2. Виктория Викторова на крайната линия за Варна. Нова възможност за варненки за точка. Славена Колева, но блокадата на Маритса е непреодолима за нея. И това е точка за Маритса. Резултата вече е 6 на 2 в полза на Маритса. Борислава Янкова изпълни начален удар за Маритса. И нова блокада. Мира Тодорова спря атаката. Резултата вече е 7 на 2 в полза на Маритса. Ударно начало за пловдивчанки. И това е директна точка. Директна точка за Бояна Андреева. Първо техническо прекъсване. Резултата е 8 на 2 в полза на Маритса. Се връщаме на терен. 8 на 2 в полза на Маритса. Ето така сме свикнали да ги виждаме маричанки, които през сезона имаха много убедителни изяви. Спечелиха купата на България. А сега стартираха неубедително в този турнир. Отново аз. Втори пореден аз. На Борислава Янкова. Резултата вече е 9 на 2. В полза на Маритса, като разликата задължително расте. Добър. Още един ас на Борислава Янкова. Трети пореден ас на Борислава Янкова. Резултата вече е 10 на 2 в полза на Маритса. Дали пък то не беше върха на възможностите за варненки, след като през първия гейм Маритса едва му спя да ги надвие. Във втория те взеха особено трудно гейма с 27 на 25. Дали пък това не беше техния връх и сега да настъпи вече времето за Маритса. До тук е страхотно начало за пловдивчанки. 10 на 2. Разконцентрираха се варненки. Борислава Янкова отново изпълни. И не се разбраха пловдивчанки дали да спасяват, дали топката беше паднала. Като междувременно съдята отсвири, че топката е в полза на Варна. И това е трета точка за Спартак. 10 на 3. Нова възможност за Маритса да увеличи актива си.
Не успява Мира Тодорова, сега Варненки. Пускат Варненки, трета възможност за Марица. И този път Никол Николова бележи 11 на 3 в полза на Марица. Варенки своята атака. Възможно за Ловдивчанки. И този път Никол Николова разсея ли се, какво изкара топката в аут. Ето при такива важни моменти се показва и класата на един отбор. Наистина разликата е огромна, но пък не можеш да си позволяваш да изкарваш атаката в аут. И сега, за да ме подкрепи в думите, нов аут, този път за Мира Тодорова. Две поредни грешки за Пловдивчанки, два поредни аута, след като се умяват много добре да организират своята атака, посрещат добре. Резултата е 11 на 5 в полза на Марица. Потърси сега Неля Минчева изненадата, намери я и това е 12 на 5 в полза на Марица. Успешна атака на Славина Колева. И това е шеста точка за Спартак Варна. Резултатът е 12 на 6 в полза на Марица. След като взеха този убедителен аванс с 11 на 2, като че ли леко спадна концентрацията на играта на Марица. И го няма този устрем, който беше в началото. Междувременно добра атака на Диана Малинова. 13 на 6 в полза на Варенги, а сега Мира в полза на Маричанки, а сега Мира Тодорова отива на крайната линия. Виктория Викторова, атаката е спасена, но не се умяха да се организират пловдивчанки, но пък ето сега си върнаха, блокадата беше на място, двойна блокада за Пловдивчанки. Резултатът е 14 на 6 в полза на Марица. Отново Мира Тодорова на крайната линия. Този път Виктория Викторова, капитанка на Спартак, се умява да намери пролука в блокадата на Марица и бележи седма точка. 14 на 7. Варненки, което води до нова точка за Маричанки, 15 на 7. Анеля Минчева на крайната линия. И това е аз за Анеля Минчева. Резултатът е 16 на 7 в полза на Марица след директната точка на Анеля Минчева. Се възобновява при 16 на 7 в полза на Марица. Тотално превъзходство в този трети гейм от страна на Марица. Това, което трябваше да се случи в първите два гейма. Отигра Виктория Викторова този път. Резултата е 16 на 8 в полза на Марица.
Диана Маринова не успя този път на атаката на Диана Маринова. Тя беше блокирана от два рънки, които отбелязва от своята девета точка, 16-9. Както ви казах преди малко, взимат в този гейм американки солиден аванс, след което изведнъж така понижава се концентрацията им. Междувременно успешна атака през центъра и 17-9 в полза на Марица. Сега възможност за Марица за нова точка. Не успяват. Варненки са на ход. Нова възможност за Марица. Тук дълго разиграване се получава, но ето пак неразбирателство в страната на маричанки. Добра игра в защита и на двата отбора. Кой ще спечели това разиграване? Варненки. Нямаше кой да поеме топката там. 17-10. Разпределителката Диана Филипова на крайната линия за Варненки. Но... А тук междувременно се получава сигнал от масата. Играта е спряна. И точката отседена в полза на Марица. Може би 5 секунди за началния удар. Не успях да видя точно какво бе отседено. Но точката е в полза на Марица. 18-10 е резултата. Иска обяснение капитанката на Варна за какво се случи. Но тук просто сме далече. Не можем да ви кажем точно какво стана. Играта се възобновява при резултат 18-10 в полза на Марица. Нова точка за Марица. Резултата вече е 19-10. 9 точки в полза на пловдивчанки. А пък треньора на Варна, Пламен Николов, иска прекъсване на играта. За нова точка от тяхна страна. Мира Тодорова обаче не успя. Атаката на Савина Колева също не успява. Диана Малинова и... Диана Малинова този път успява да намери пролука. 20-10 в полза на Марица. Борислава Янкова. Начален удар. Този път атаката през центъра на Кристина Тотева е успешна. Това е 11-та точка за Спартак Варна, 20-11. Основно Мира Тодорова не успя. Но пък тук грешка допуснаха варненки и това е точка за
Маритса, резултатът е 21-11. Този гейм върви вече към своя край. Силви Андреева на крайната линия. Това е контра. Разпределителката Неля Минчева отбеляза тази контра. Вече 22-11. 11 точки в полза на Маритса Пловдив. Отново Силви Андреева е на крайната линия. И това е аз. Аз на Силви Андреева. 23-11. Тереза Светогорска пък влезе на мястото на Еленка Тодорова. Прави промяна треньора на Варна, но резултата вече водят пловдивчанки с огромно предимство. И ето поредна грешка от страна на варненки, които изкарва топката в аут. Резултата е 24-11. Елена Медникарова влиза като разпределител, изкарва основната разпределка Диана Филипова, треньора на Варна. Може би ги изкарва, за да починат малко, защото вече все пак огромна разликата, 24-11. Славина Колева. Но успяват маричанки да стигнат топката, но не успяват да я прехвърлят обратно. И това е 12-та точка в полза на Спартак Варна, 24-12. Кой ще затвори гейма? Мира Тодорова, да. Успешна атака през центъра на Мира Тодорова. 25-12 в полза на Маритса. И Маритса повежда с 2-1 гейма. Това е паузата между двата гейма. Да ви кажа, че след този матч от 4 часа пък е вечното дерби между Левски Волей и ЦСКА Волей. Като започват да идват зрители, дано това вечно противопоставяне да напълни залата, тъй като до сега има слаб интерес от страна на зрителите към този турнир. Междувременно в Плевен се провежда турнира на останалите три отбора за разпределение на местата от 5 до 8 място. Там участват домакините от Спартак Плевен, Феникс 09 и Славия София. Като с начален час 15 часа трябва да започне битката между Феникс и Славия. За тези, които се интересуват, всички мачове, които са днес, включително и тези от Купа България. Мъжките мачове може да бъдат проследени на живо в специализирания сайт bgvolleyball.com, където всички любители на волейбол ще могат да следят резултатите на живо. А ние своевременно ще ви информираме за мача между Феникс и Славия. Да припомниме, че в първия ден на турнира Левски победи Спартак Варна с 3-0, а ЦСКА надигара Маритса с 3-1. До момента Маритса води с 2-1 на Спартак и Тракон груп. Поглеждаме към екрана на bgvolleyball.com, специализирания волейболен сайт, и виждаме, че в момента Славия София
води на Феникс с 15 на 13 в първия гейм от матча между двата отбора. Матч, който е от турнира в Плевен, където се водят битките за разпределение на местата от 5 до 8. Начало на трети гейм на матча. Топка за Спартак Варна. А на крайната линия е разпределителката Диана Филипова. Първа точка за отбора на Спартак Варна. Резултата е 1-0 за варненки. Отново Диана Филипова е на начален удар. И този път атаката на пловдивчанки. Това е Борислава Янкова, която промуши топката. Резултата е 1-1. През центъра на Кристина Тотева и резултата е 2-1 в полза на Варна. Виктория Викторова на крайната линия. Диана Малинова. Атаката обаче е спасена. Възможност отново за пловдивчанки. Неразбирателство. Неразбирателство и във варненки. Кой ще спечели това дълго разиграване? Славина Колева, обаче топката отново е... Този път, след поредица от неразбирателства между двете страни, топката отсъдена в полза на Варна. Резултата е 3-1 в полза на Спартак Варна. А Виктория Викторова на крайната линия. Отново Диана Малинова не успява. Пак възможно за пловдивчанки. Атака през центъра и този път. Атаката е успешна. Това е Борислава Янкова, която реализира точка. Резултатът е 3-2 в полза на Спартака. Диана Малинова на крайната линия. Грешка на варненки. Топката докосна антената. Това е точка в полза на пловдивчанки. Резултата е изравнен 3-3, а Диана Малинова отива на крайната линия. Славина Колева, неуспешен опит за атака. Блокадата на Марица беше на своето място. И след тази блокада Марица повежда в резултата 4-3 в полза на Марица. Диана Малинова на начален удар. Добър начален удар за Диана Малинова. Не могат да се организират варненки. Сега нова възможност за пловдивчанки. Така през центъра Борислава Янкова, но не успява. Но този път блокадата не. Топката е в аут и това е блокаут. Точката е за варненки 4-4. Междувременно точка в полза на варненки. Резултатът е 5-4 за Спартак Варна. И това е аз. Аз на Кристина Тотева. Шест на 4 в полза на Варна. Отлична атака на варненки, които въпреки че се сбутаха топката, успяха да я прехвърлят поради на пловдивчанки. Нова възможност за Варна. Но този път блокадата на пловдивчанки спря атаката на Варна и
Резултатът е 6-5, все още в полза на Спартак. Бояна Андреева. Атаката на Варненки е успешна. 7-5 в полза на Спартак. Отново взеха предимство минимален аванс от 2 точки, но за сега го поддържат Варненки. Ралица Колева е на крайната линия за Варна. Никол Николова и това е блокаут. Съумява Никол Николова да отбележи точка. Резултатът е 7-6. Все още в полза на Варна. Силвия Андреева на крайната линия за Пловдив. Добър начален удар на Силвия Андреева. Невъзможност на варненки да се организират. Това пък дава възможност на Марица. Неуспешно кръче за Мира Тодорова. Втора възможност за Мира Тодорова. Отлична атака на варненки. Сега трета възможност за пловдивчанки. Кой пак Мира Тодорова? Пак неуспешно кръче на Мира Тодорова. Но този път тя се реваншира. Отлична блокада, двойна. Но всъщност топката намери ръцете на Мира Тодорова. И след тази блокада резултатът е изравнен 7-7. След добрия сервис на Силвия Андреева, невъзможно за варенки, а Анелия Минчева потърси изненада, прехвърли топката, намери изненадата и резултата вече е 8-7 в полза на Марица. Първо техническо прекъсване, една точка актив в полза на Марица. 8-7. Възобновява се играта. 8-7 в полза на Марица. Но този път атаката през центъра за Варна е успешна. И това води до ново равенство. 8-8. Славина Колева пък е на крайната линия за Варна. И това е аз на Славина Колева. Варненки отново повеждат с точка напред. 9-8. И отново поредни слабости в посрещането на маричанки. Мира Тодорова бързо връща обаче резултата в поредно равенство. 9-9. Никол Николова на крайната линия за Марица. И това е точка за Марица, след като атаката на Виктория Викторова намери филето и след това отиде в аут. Резултатът е 10-9. Марица вече повежда с една точка. И това е аз на Никол Николова. Изгледаха тази топка варненки, но за тяхна изненада тя не излезе в аут. Падна точно до крайната линия, което донесе директна точка в полза на Марица. Резултатът е 11-9. Вече две точки в полза на Марица. И докато използваме почивката, да ви кажа, че отбора на ЦСКА е тук още от началото на първия матч, като гледа внимателно, докато Левските първа пристигнаха. Момичетата на Левските първа пристигат. Явно имат самочувствие левскарките за предстоящия матч. Междувременно ново неразбирателство в редиците на Варна. Не се разбраха разпределителката с Виктория Викторова, което доведе до нова точка 12-9.
отново първи опит на Виктория Викторова беше неуспешен, но втория намери пролука в лукавата на Маричанки и резултатът е 12 на 10 в полза на Маритса. И отново Виктория Викторова намира пролука в блокадата, въпреки че там е Мира Тодорова. Резултатът е само точка в полза на Маритса. 12 на 11 за Маритса. И това е аз. Аз за Варненки. Еленка Тодорова го отбелязва, като това да довежда до ново равенство. 12 на 12. Поредния начален удар, обаче е грешен. Обръгах се. Излезе в аут. И това води до точка за Маритса. 13 на 12 в полза на Маритса. Мира Тодорова ще изпълни за Пловдивчанки. И отново атака на Виктория Викторова. Тя е просто в този матч основен точконосец за своя отбор. И за сега успява да поддържа добър процент в своята атака. Междувременно 13 на 13 равенство. Диана Малинова този път успява в атаката си и носи 14-та точка на Маритса. 14 на 13 в полза на Маритса. Анелия Минчева, разпределителката на Маритса, на начален удар. Отново Виктория Викторова. Опитват се да спасят маричанки, но сега успяват, прехвърлят топката. Втори опит на Виктория Викторова. И атаката е успешна. 14 на 14. Самата Виктория Викторова отива, се запътва към крайната линия за начален удар. Диана Малинова. И Диана Малинова изкарва топката в аут. И това е точка за Спартак Варна. 15 на 14 за Спартак Варна. Като цяло много грешки правят двата отбора, но слаб е процента в атака на пловдивчанки. Ето, поредна грешка за пловдивчанки и това е 16 на 14 в полза на Спартак Варна. Второ техническо прекъсване, две точки в полза на Варна, 16 на 14. И докато през миналия гейм треньор Иван Петков търсеше накъсване на играта, търсеше смени, за сега няма каква реакция. Може би, защото до сега Маритса водиха и в последните моменти Спартак взе предимство. Но за сега това е основният състав, който не търпи промени. Виктория Викторова пък се запътва към крайната линия. Диана Малинова отпусна, не успя, но пък ще има втора възможност. Да, пак не я търсят, но пак не успява. Отново спасява топката Варненки. И това е точка за Варна. Резултата вече е 17 на 14. Дали пък Варненки няма да докарат матча до тайбрек, но бързи Иван Петков да вземе прекъсване, за да прекъсне тази серия, която вече е 4 поредни точки за Варна.
Но ето, сега Иван Петков ще направи двойна смяна. Вика две състезателки. Това е Бояна Андреева и Велина Кънсузова. Направи веднъж вече тази двойна смяна. Иван Петков. Отново Виктория Викторова на крайната линия за Варна. И този път обаче Борислава Янкова прави успешна атака през центъра. Резултата е 17 на 15 в полза на Спартак Варна. Диана Малинова на начални удар. Втора възможност за варненки. Трета възможност за варненки, след като пловдивчанки също не успяват да организират атаката си, но в крайна сметка те се реваншират с блокада и резултатът е намален само на една точка в полза на Спартак. 17 на 16. Диана Малинова отново отива на крайната линия. Славина Колева спасява Диана Малинова, но пловдивчанки не успяват да се организират. Топката отсъдена в полза на варненки. Резултата вече е 18 на 16 в полза на Спартак. Междувременно нова точка в полза на Спартак Варна и това е 19 на 16. Три точки в полза на Варна. Край на прекъсването. Резултатът е 19 на 16 в полза на Спартак Варна. Решителни минути. Гейма се приближава към своя край. Три точки актив за варненки. Дали ще се умеят за пореден път в този матч варненки да стопят пасива? И това е успешна блокада на варненки. 19 на 17, две точки. Припомняме, че два поредни пъта, за два пъти, в два поредни гейма, маричанки имаха пасив от 4 точки. 22 на 18 беше за Спартак Варна и те стопиха този пасив. Отново грешка на варненки, топката е изкарана в аут. И вече е само една точка в полза на Спартак Варна. 19 на 18. Отново не издържат в решителните моменти варненки, след като имаха добър актив от 3 точки. Резултат е намален. 19 на 18. Край на прекъсването, взето от варненския отбор. Борислава Янкова е на крайната линия за маричанки. Добър начален удар. Спасява Диана Малинова. Връщат пловдивчанки в полето на Варна. Нова възможност за варненки. И блокадата на пловдивчанки бе на линия, но не успяха да затворят. За това прави обаче Никол Николова, която прехвърли. И това е равенство. 19 на 19. Три поредни точки за Марица. А Борислава Янкова отново на крайната линия. Този път обаче Ралица Колева успя да преодолее двойната блокада на маричанки. И отново точка напред за Спартак. 20 на 19. Тодорова от
Отлична атака през центъра. Ново равенство. 20 на 20. Смяна в състава на Маритсе. Влиза втората разпределителка Цветелина Николова и излиза Анелия Минчева. Атаката е добра за Варненки през центъра. 21 на 20 за Спартак Варна. Отново смяна. Връща се Анелия Минчева в играта и излиза Цветелина Николова. Отново Мира Тодорова. Не успява обаче атаката и Виктория Викторова. Сбутаха се там с либерото. Не успя да се засили. Втори опит на успешен за Мира Тодорова. Славина Колева и това е блокада на Маритсе. Ново равенство. 21 на 21. Никол Николова на крайната линия за Маритсе Пловдив. Атаката е успешна. Просто невероятен процент успеваемост прави Виктория Викторова. Като всяка, почти всяка втора топка минава през нея. 22 на 21 в полза на Спартак. Еленка Тодорова на крайната линия. Добър начален удар. Диана Малинова. Спасена е нейната атака. Възможност Виктория Викторова и нова точка за Варна. 23 на 21. За пореден път варненки взимат актив в финалните минути на този гейм. Да видим дали този път ще се умеят да го запазят. Много добър начален удар на Еленка Тодорова. Не се умяха да направят контра. Виктория Викторова обаче прехвърля. Възможност за Маритсе, пуска там Диана Малинова, нова възможност за Варна, не се разбраха. Сега пловдивчанки Мира Тодорова и това е точка в полза на Варна. 24 на 21 за Спартак Варна, точка ги дели да докарат матча до тайбрек. Еленка Тодорова, добър начален удар. Опита се Анелия Минчева, си изненада не успя. Нова възможност за пловдивчанки Диана Малинова. Не успява Диана. Виктория Викторова. И тя не успява. И това е този път на третия удар. Мира Тодорова успява да отбележи точка. 24 на 22. Трети пореден гейм, в който 24 на 22 повежда Спартак. Мира Тодорова на крайната линия в решителните минути, когато може да обърне нещата със своя сервис. Да видим. Добър начален удар на Мира Тодорова. Виктория Викторова и това е блокада на пловдивчанки. За пореден път, след като в решителните моменти Мира Тодорова застане на крайната линия, тя подпомага със своя начален удар за блокада и на своите съотборнички. 24 на 23. Отново Мира Тодорова е на крайната линия. И това е аз. Аз на Мира Тодорова. 24 на 24. Трети пореден гейм равенство. 24 на 24. Като с основна заслуга за това е Мира Тодорова, която в решителните моменти застава на начален удар. Междувременно в отбор на Варна се предприема смяна. Влиза номер 9 Елена Бедникова. Отново Мира Тодорова на началния удар. Виктория Викторова и този път Виктория Викторова успява да промуши топката през двойната блокада на Маритсе. 25 на 24 в полза на Спартак Варна. Отново смяна и излиза
Медникова, връща се Ралица Колева. Диана Филипова на началния удар. Тя също има добър начален удар за Варненки. Лошо посрещане на Диана Малинова. Тя ще отиграе. Атаката и е спасена. Възможност за Варна. И това е аут на Виктория Викторова, която пропусна да затвори гейма за Варна. И ново равенство. 25 на 25. Ето как Варненки пропиляха отлична възможност да докарат мача до тайбрек, което съответно може да се използва от маричанки с опита, за да затворят и този гейм, а с това и мача. Виктория Викторова, нов фаут на Виктория Викторова. Ето, не издържат психиката на Варненки в тези решителни моменти. Аут на Виктория Викторова, 26 на 25 за Марица. И сега Анелия Минчева на крайната линия. Марица има възможност да затвори този гейм. Лошо посрещане на Варненки. Ето, отлична възможност на Марица. Диана Малинова. И това е точка. Диана Малинова носи 27-ма точка. И с 27 на 25 Марица взима този гейм и побеждава с 3 на 1 гейм. Забележете само резултата, драги зрители. 26 на 24 в първия гейм за Марица. Във втория Спартак Варна го печели с 27 на 25. Третия гейм пълно убедително предимство за Марица с 25 на 12. И в четвъртия гейм отново Марица.